Предаването ни продължава. Захващаме с следната тема. Правителството води паралелни разговори с Европейската комисия и с Българския парламент за решение на проблема с измененото от предишното Народно събрание задължение на кабинета да предоговори плана за възстановяване и устойчивост в частта с ангажимента за намаляване с 40% до 26-та година на изхвърлените от въглищните електроцентрали парникови газове спрямо замърсяванията през 2019 година. Много пъти съм задавала въпроса в ефир. Какво се случи с това предоговаряне? Върви ли това предоговаряне? Очевидно върви някакво предоговаряне и очевидно Европейската комисия не ни разрешава това отлагане. И така вчера служебният министър-председател Николай Денков заяви, че правителството му има няколко идеи за решаване на проблема с парниковите емисии. Обсъждат се с парламента, за да може да се излезе от патовата ситуация, в която той е задължил кабинета да махне ангажимента за намаляването на вредните газове, но Европейската комисия, както ви казах, е твърдо против и това съответно пък застрашава получаването на около 8 милиарда лева от плана за възстановяване и устойчивост. И тук спирам и ви представям нашите гости по темата. Емил Димитров, ревизор, бивш министър на околната среда и водите, доктор Димитър Събев, Института за икономически изследвания към БАН и Мартин Владимиров от Центъра за изследване на демокрацията. Той пък ни е на пряката връзка по Viber. Само ми кажете здравейте, за да ви чуя, да се успокоя, че връзката ни е добра. Здравейте! Здравейте, добър ден на вас. Чудесно. Чудесно ви чуваме. След малко ще се обърна към вас с въпрос. Господа, здравейте на вас в студиото. Благодаря, че сте тук. Здравейте. Здравейте. Сега, темата предизвиква полемика. Две страни. За затварянето на тецовете, веднага, така както е разписано, зелена сделка, Европейска комисия. От другата страна обаче има едни хора, които казват това нещо да се отложи, защото трябва да се измислят варианти, как да се спасят хората, работните места. Обаче от другата страна пък имаме наистина вредни емисии. Какви са вашите позиции? Да наредим картината сега в студиото и после поглеждам към господин Владимиров. Заповядайте, господин Събев. Първо трябва да кажа, че най-важното характеристика на икономиката е, че тя се променя. Тя се променя технологично. Въглищната енергетика, тя е технология от 19 век. Вие знаете, че именно горенето на въглища е довело до икономическия растеж, на който ние се радваме и от който страдаме. Защото въпросът с климата е също проблем на икономиката, голямото икономическо разрастване. Сега вече в света има технологии, които са в състояние да заменят въглищата. Така. Въглищата сами по себе си, те не са неутрални. Първо, че те вече не са евтини. Значи казват, едно време беше така, че въглищната енергетика е най-евтина, по инерция се движим, в последно време въглищната енергетика е всъщност доста скъпа, доста по-скъпа. Тя не може да издържи на пазарен принцип. И аз мога да цитирам неща. И другото нещо, което ще кажа с уважение към времето, е човешката цена, цената в човешки живот. Статистически изследвания и демографски изследвания, включително скорошното ни изследване в екип, научен екип върху Марица Изток, установи около така завишена, силно завишена смъртност в региона. Световните изследвания казват, че цената в човешки живот на функционирането на Марица Изток е 1000 преждевременни смъртни случая годишно в региона на хора, основно в работоспособна възраст. Тоест, ние когато слагаме всичките неща на кантара, не трябва да казваме само пари, работни места, климат дори, което е такова, а е човешки живот. Добре, господин Димитров. Може би на ваше ви е малко по-така, даже и интересно, любопитно как вървят нещата, защото вие сте били част от изпълнителната власт. Имахте и ситуация с ТЕЦ Бобов дол. Когато пречеше, когато отцапаше, го спирахме, после го пускахме. По принцип, проблема е, че когато тръгнеш да ги спираш, после те осъждат и държавата плаща за това, че те не са работили през това време. Но това е друга тема, съдебната власт. В момента в управлението имаме три политически сили. Две от тях, едната каза, ние сме да продължат тецовете да работят, да има защита, работни места и така нататък за дълъг период. Другата част от управляващата не коалиция подписа тази промяна на плана, който сега искат да изпълним. В момента си представете в кабинета половината са... Извинявайте, нали ГЕРБ бяха подписани? Сега така и двете страни са подписвали. И сега половината нещо са за, половината беше са кой против. Колко бил подписал, колко процент. Така, и за това аз, понеже ме питате моето лично мнение, а не мнение на някой си, абсолютно. Ви казвам, в момента предстои ние много красиво, с едни добри думи, да излъжеме тези хора, че каквото и да правиме, те ще останат без работа, ще бъдат закрити тези централи, иначе няма да получим пари от Европа.
ще си измием ръцете с Европа. И другото са гимнастики, за да не ги накажат на изборите. Обещахте едно, па правите друго. Не сте направили алтернатива. Сега ще ходят и ще обясняват. Ние сме против всичко това, ама то ще се случи. Ние сме против всичко друго, но то пак ще се случи. В момента, как си обяснявате, те миналата година, по-миналата са подписали този план, сега да отидат да кажат това, което подписахме миналата година, искаме да се промени. Късно е. Вашата позиция тези хора, е. Които трябва го направиха, ли да се затворят тецовете? Мисля, че може да се намери по-дълъг период и наистина може да им се намери алтернатива. Помня, когато тук закриваха, поне ние се намериме в една аерогарата, когато закриваха БГА Балкан и лъжаха всички работници в БГА Балкан, че ние закриваме тази фирма, но то ще има нова фирма и вие ще отидете да работите в нея. В новата фирма имаше примерно 3-4-5 самолета, а нямаше 100. Имаше 3-4-5 екипажа, а нямаше 100. И се всички беше ясно, че ще има работа за съвсем малко. Хора, останалите са безработни. Да. Същото ще още се случи нещо, тук. С цел да разберем позицията ви, аргументите на господин Събев по отношение на замърсяването, повишаването на смъртността, къде отиват обаче? Ама те ще нещо... бъдат използвани, за да кажат, ние сме за да продължите да работите, но ето заради тези аргументи едни 8 милиарда, не може да страда цяла България 8 милиарда, заради това, че някои хора ще останат без работа, ще им намериме програма. А за повишаване? Ще... Именно тя също ще дойде отгоре. Ето, хора мрът, ще загубиме пари, няма начин. България няма друг ход, освен или парите от Европа, или тези хора, които ще стъчкуват, не им обръщате внимание. А още не са на мнението, понеже вчера попаднах интервю, сте дали с БНТ март месец тази година. Тецовете финансират партиите, затова ги пазят. Това е едно от заглавията, които са излезли от това интервю. Това, аз кажа нещо и после някой реши да си сложи заглавие за това върху това. Питам, не мога да нося отношение за заглавията на тези хора и кой какво е писал. Реално, за ще ви обясня, ще дам само един случай, за да не отнемам времето и на господина, защото и той трябва да се изкаже. Ще ви разкажа един случай с Брикел. Без да нападам Брикел или без да го защитавам. Там са три мощности, които излъчват емисии. Станцията, която намери, се намира в града. Когато имаш превишение на емисиите, нормално е града страда, обгазяват го единствения град, който вижда въздуха, който диша. Която и от трите да спреш, веднага после съда каза, вие как ще докажете, че точно тази е цапала и точно тази сте отцепли? Добре. Плащат хората. Да, да включим към разговора и господин Мартин Владимиров. Благодаря ви за търпението. Малко така ще е, за да се чуе позицията и мнението на всеки един от нашите гости, господин Владимиров. Ваш ред е сега. Трябва ли да се затворят тецовете, не с отлагане, а веднага? В смисъл веднага, разбира се, не буквално утре, но да се спазят сроковете, за които настоява Европейската комисия. Въглищната електроенергия в България години наред е на практика губещ сектор и България и всички ние дънкоплатците наливаме милиарди в това изкуствено да държиме централите отворени. Решението за затваряне на въглищните централи трябва да бъде взето не на базата на емоции, а на базата на икономически, социоекономически съображения. Заключването на целия регион на Стара Загора в такава зависимост от един сектор в дългосрочен план, вместо да му се даде възможност за развитие, особено когато става въпрос за един бързо растящ и динамичен регион като Стара Загора с най-ниската безработица в България, е всъщност ние да забавим трансформацията на българската икономика към едно различно, един различен подход за развитие. И само да кажа, имам достатъчно средства и Център за изследване на демокрацията е правил подробни анализи за това колко ще струва реално да се осигурят компенсации за всички работници, да се преквалифицират и да се подкрепят бизнеси, които могат да наемат загубилите работните си места в мините и в бъдещето. Има начин да се погрижи държавата и за хората, значи, които ще загубят работните си места съобразно при затваряне. Нашата сметка показва, че разходите за преквалификация на работниците, ранно пенсиониране на по-възрастните от тях и намиране на нови работни места за тези, които са в трудоспособна възраст, са около 900 милиона евро. Европейската комисия всъщност ни предоставя 1,2 милиарда евро,
по механизма за справедлив преход. Обаче, тъй като България не иска да поеме ангажимент за затварянето на централите с някаква ясна времева рамка, тези пари са на път отново да бъдат загубени. Първият транш беше загубен миналата година 100 милиона евро. Мисля, че сме почти на ръба да загубим и втория транш, който вече е половин милиард евро. Така че политиците си измиват ръцете, защото не искат да претърпят политически загуби, но реално техните действия нямат никаква разумна обосновка. И трябва да кажа, че и служебните кабинети, и сегашния кабинет, и предишния редовен кабинет от 2022 година не правят почти нищо реално да изпълнят реформите, които са необходими по плана за възстановяване на устойчивост. Тъй като много от реформите изискват сериозна трансформация на българската икономика и най-вече на българската енергетика. И всяка една от тези трансформации ще предизвика политическа буря. И затова и никой не смее да пипне тези проблеми. Предложенията, които в момента са внесени в закона за енергетиката, например, които целят либерализация на пазара, те са имитация на либерализация и всъщност опит за даване на нова надежда за субсидии, държавни субсидии към въглищните централи. Но мисля, че трябва отделен въпрос и отделно предаване да се обяснят точно как, с какви маневри се опитва да запази порочния модел на финансиране на въглищните централи в момента. Благодаря ви, господин Владимиров, за това, че се включихте в ефира. И следващия път ще обърнем внимание на този акцент, който поставихте преди секунди и ще ви поканим да ни дойдете на гости в студиото. Благодаря ви, Мартин Владимиров от Центъра за изследване на демокрацията. Връщам се към моите гости тук. Господин Събев, давам ви думата на вас. Чухме от експерт от Центъра за изследване на демокрацията, енергиен експерт Мартин Владимиров, на когото разчитаме в немалко ситуации, заяви, че има начин как да се намери работа на тези хора, т.е. да се продължи заемането на тези работни места, въпреки затварянето на тецовете. Къде е проблема обаче за политиците? Усмихнах се, защото една политическа буря повече или по-малко, да ви кажа честно, не знам дали е причината това. Да ви кажа. Или популизма вече за избирателите, електората? Много добре се включи уважаемия експерт. Така подкрепям неговата гледна точка. Аз съм на същата. Публикували сме също и ние така текстове. Въпрос е, тук искам да кажа нещо преди да отговоря на въпроса, не също много бързо. Ние говорим за Марица Изток като един цялостен енергиен комплекс. И то така беше едно време. Обаче той сега в момента е много разнообразен като собственост. Сега в момента има държавни структури, каквито са мините и най-голямата централа, ТЕЦ-2. Има така наречените американски ТЕЦ, обаче те не са собственост на американското правителство, ни най-малко. Те са собственост на финансови структури, на частни инвестиционни фондове, които държат акциите. Имаме едни други по-малки ТЕЦ-ове, които са най... Какво означава, че може да бъде осъдена на България, да влезе не, в съдование? Ни най-малко не може да бъде обсъдено и ще го кажа това нещо. Имаме и едни трети, които са най-грамогласни, които са най-малки. Брикел и Марица 3, които казват, ние ще паднем, ние ще, така, ще всичко ще умрем. Те са най-малки с офшорна собственост. Няма да използвам така неща, но собствеността им е неясна. Тоест Марица Изток е вече нещо много разнообразно и там има включени интереси, които далеч не са само интересите на нашата държава и на нашата енергийна сигурност. Там има частни интереси и се говори. А това може да е причината да не се взима решението толкова веднага и смело и бързо? Мене, ако ме питате, заглавието, което са дали на изказването на уважаемия събеседник е абсолютно меродавно за финансирането на партиите. Това е едното нещо. И другото нещо, което е много важно, което искам да подчертая тук, е, че по силата на договора от 2001 година, който включва правителството на господин Иван Костов, ние трябва да плащаме за, независимо дали работят или не работят, една фиксирана сума. Около 250 милиона за Контур Глобал и около 300 милиона за ЕИС. Това независимо дали работят или не. Обаче този договор изтича. Именно тия 250... Ами 2024 година, началото на годината, изтича за Контур Глобал, а 2026 година изтича за ЕИС. Тоест това е нещо, което още не се говори в публичното пространство за него, но това е назряло. Това е надвиснало като дамоклев меч. Значи тези пари няма
да се дават на тия централи. България вече няма да бъде длъжна. Сега, ако българският данокоплатец иска да подари на една частно дружество 250 милиона лева и каже, че това е окей, и политиците го излъжат, окей. Обаче това нещо по закон вече няма да сме длъжни да го правим под силата на договора. Липсата на тия 250 милиона лева моментално влошава и изкарва на червено икономическите резултати на една от колоните в Марица Исток. И тогава ние щем, не щем трябва да взимаме мнение. И тук много така ще се присъединя към мнението на господин Димитров, че реално погледното политиците лъжат тия хора, като им казват, че има бъдеще. Благодаря ви, господин Събев. Без субсидии няма бъдеще. Господин Димитров. Финални думи, давам ви възможност за никой да политик не е удобно да кажа, не направих нищо и вие ще останете безработни, пък ще търсим програми, с които после да ви оправим. Понеже не е удобно, ще се извиняваме с Европа, с който иде. За да не стане въпрос за заглавия. Тези хора ще останат безработни, някои от тях ще им намерят работа, други сами ще си намерят работа, ще ги включат в програми. Може все пак да се запазят. Значи това няма да се случи, както не се случи с БГА Балкан, но иначе официално на думи ще си обещаваме. Тези хора предстои да останат безработни. Проблем е как политиците да не са виновни, а да е виновна Европа. И сега ние вървим към този преход. Сигурен съм, че ще бъдат излъгани. Това е песимистичен миньорите сценарий. И енергетиците ще бъдат. Първо ще страдат не държавните. Сценарий. Първо не държавните. Те на части. Те на части ще ги карат. Първо най-малките, после по-големите, после и накрая държавните, но в името на България ще бъде. Да чуем науката. Направихме екип от три структурни звена на българската академична сфера и ние стигнахме и тримата изследователи, които другите са професори, доценти, по-важни от мене. Стигнахме до заключението, че има три сценария. Единият, който вие казахте, той е песимистичният. Имаме и реалистичен. Имаме и оптимистичен. Единствено от българското правителство зависи дали няма да влезем в оптимистичен сценарий. Такова беше времето в Европа. Времето едно време е било, ние ще опитаме да бъде по-добре. Ще останат без работа. Завършим така с хубавия оптимизъм. Надявах се и господин Димитров да се съгласи. Аз не съм дошъл да лъжа. Защото има и оптимистичен сценарий. Не съм дошъл да лъжа. Аз искам тези хора да получават заплати, а си хранат децата и семейството. Дано обаче да се реализира оптимистичният сценарий. Да. Вярвайте, че се реализира. Те не могат да се разберат в едно правителство в момента и половината трябва да се отрекат това, което са писали и в предишното си правителство, ще ли във времето. Ще се борим да се реализира оптимистичен сценарий. Чакайте. Благодаря ви. Ще ви поканим миньорите и енергетиците от този регион, защото ще разберат какво ги очаква, но никой няма да е виновен за това после. Благодаря ви, господа. Ще видим кой сценарий наистина ще се реализира. Аз си пожелавам, надявам се всички дружно да го направим, да е най-добрият сценарий и за работниците на място, които да запазят работните си места, и за здравето на всички нас. Сега, уважаеми зрители, новините. Влязохме във времето. 10:05. Водещите теми сега.